Здравейте! Днес ще ви покажем един амортисьор, какъвто не сме показали до сега, а именно адаптивен амортисьор с въздушно качване от BMW 7 серия G11, G12. Какво е интересното при него? Интересното е, че BMW за първи път започва да използват система на Билштайн и технологично и принципно амортисьора е идентичен с този на S-класа. Същата система се слага при S-класа W222. Става въпрос за амортисьор Билштайн с система на втвърдяване, която е безстепенна, така наречената Demptronic Sky. Това тук определя колко да е твърд амортисьора и не е на степени, включено-изключено, а може много финно да променя твърдостта. Това ще ви го покажем. Амортисьор е доста по-мек в сравнение с този на S-класата, не знам защо, но пък и седмицата, G11 е може би автомобила с най-хубав комфорт. Просто ако покарате седмица и някоя друг еквивалентен клас кола, ще видите, че вози много по-добре. Възглавниците, иначе си нормална възглавница, въздушна възглавница, прави се лесно. Доста така са изпипали нещата, че оригиналната гума е доста тънка. Много оплаквания за спукани възглавници има при тези коли, още преди амортисьорите да протечат или да се разбият. Какво друго да кажем? Хубавото е комфорта и принципа на амортисьора, лошото е, че обаче се чупат по-често. Ако при F01, предната серия седмици, амортисьорите бяха доста по-здрави, тези доста по-често се чупят, но пък са доста по-комфортни и разбира се могат да се ремонтират доста по-качествено, доста по-надежно и доста по-лесно. Оплакването в случая е за тропане. Качваме амортисьора на стенда, за да видим каква му е работната графика и продължаваме натам. Пускаме му динамометричен тест преди ремонта, за да видим каква е графиката. Стандартна процедура. Правили сме го в другите клипове. Интересното при G серията е, че въпреки че амортисьора е Билштайн, както вече обясних, и е на доста тежка кола, той е доста по-мек от останалите. Доста по-мек. Доста по-комфортен, но е доста по-мек, ако го сравним с S-класа или нещо друго еквивалентно, на което се слага. Графиката виждате, че е ужасна. Направо тотал щета. А и се чува как съска нещо вътре в амортисьора. Ще пуснем един ръчен тест, за да ви покажа как действа твърдяването. Имаме една ужасна графика. Имаме и колко е твърд. Можем да го намалим много. Както вече казах, системата на Demptronic Sky е безстепенно регулиране. Отваряме го след малко и ще ви покажем вътре какво има. Така, ето го и отворен амортисьора. Нищо по-страшно от останалите Билштайни. Стеблото с работното бутало, през което минава маслото. Водачът с масленият семеринг. Този водач седи така тук от тръбата и той през тази втулка, през този водач минава стеблото. В него е масленият семеринг, който пречи на маслото да излезе. Макар че тук вече беше почнал да тече. Едно от нещата, които Билштайн винаги правят умишлено, е водачът да е алуминиев, както и този, като алуминиев се разбива, започва да разбива и масления семеринг, започва и да тропа.
Показвали сме го на други места. Ние слагаме друг подобрен водач, който е с сменяем маслен семеринг, двоен, с двойна устна, самосмазващ се, не е dry tap, а е wet type, така нареченият. Тоест, използваме съвсем малко масло, което да смазва втулката и стеблото, след което това масло се бива опирано обратно. Въпросният водач е така измислен, че освен, че може да се ремонтира след това много лесно и да му се сменява масления семеринг, е и в пъти по-здрав. Другото, електромагнитният соленоид, който мести този клапан, който пък променя хода на маслото и маслото в един и амортисьора става по-твърд или по-мек. Това се намира тук. Абсолютно целият амортисьор бива разглобен и профилактиран. Системата Demtronic Sky за твърдяването напълно се ревизира, както и газовата камера. Газовата камера минава хонинг, за да бъде идеално гладка и бъдещият о-ринг, бъдещото уплътнение на сепараторът, който дели маслото и газта, да могат да държат много повече време. След като сменим всичките части и профилактираме го, събираме и по обичайната процедура го качваме на стенда за тест. Финален тест на диностенда, след като сме го събрали, ремонтирали, обезвъздушили. Благодарение на стенда ще се разбере и се вижда и се доказва, че амортисьорът работи безупречно. Графиката му е симетрична, обезвъздушена както трябва, не тропа и системата за регулиране на твърдостта работи. Като всички тези неща ще бъдат проверени, показани и доказани. Графиката е безупречна. Да пуснем и ръчен тест, за да ви покажем, както винаги и обикновено, регулирането на твърдостта. В момента амортисьора е твърд. Виждаме на Bound и Rebound какво съпротивление прави. Променяме управлението и както виждате, всичко става много по-мекичко. Още по-меко. Може да го направим почти в безтегловност. Сега ще го твърдим. И така.